едно начинание успех, трябва да бъдат положени достатъчно дълго време колективни усилия в една посока. В този смисъл, благодаря на държавната власт, че се довери и насочи потенциалния инвеститор, големия световния концерт Леони и към Плевен. В това отношение специални благодарности на Министерство на икономиката и на господин Стамен Янев, Агенция за чуждестранни инвестиции. Благодаря на партньорите, плевенската фирма Хоризонт Иванов, които показаха, че имат качествата, професионализма, експертизата и потенциала да бъдат партньор на един такъв голям световен концерт, какъвто е Леони. Благодаря, разбира се, и на хората от своя екип, с който положихме в продължение на над 2 години. Първите срещи и разговори с Леони бяха през юни месец 2016 година. Усилия да убедим Леони, че Плевен е тяхното място, мястото за тяхната инвестиция в конкуренция с Пловдив, Ловеч и Видин. Плевен е един естествен лидер на този регион, който макар и най-слабо развит в рамките на 6-те български региона в Обединена Европа, той е този локомотив, този двигател, който трябва и може да изведе региона на по-челно място, и това е обща наша съвместна цел и с правителството, и с местната власт.